Хора, днес в 19:45 ще има лайв стрим на FIFA 18 кариера мод с Ливърпул. Така. А не снимам FIFA 19, защото пасовете са мега ужасните. Пребали са всички пасове. По земя извеждащи и най-вече въздушните извеждащи пасове са ужас. Ужасни са, хора. Затова ще продължим да снимаме на FIFA 18. Как днес 19:45 ви искам да гледате днес лайвстрима на FIFA-та кариера мод с Ливърпул. Ще има доста лайвстримове с тази кариера и ще има епизоди. Добре, и чакам ви в 19:45.